Ladies and gentlemen, your host for tonight's show. Здравейте, здравейте, здравейте! Вие отново сте с домашното шоу на Банката и то с последният епизод на втория сезон. Сигурен съм, че ще ми липсвам, ама какво да се прави? Всичко си има край. Само Кремиршия има два края. Всичко в този живот се някога свършва. Е, може би освен мъжът на Цецка Цачева, ама това е друга тема. Понеже този епизод е последен, вероятно трябва да се постарая хуморът да е на малко по-високо ниво. Ама какво да се прави? Глупавите шеги ще се запазя на марка на това шоу, няма да изневеряваме на себе си. Всъщност, знаете ли какво научих през изминалите няколко седмици? Първо, изглеждам ослепително в халат. Вече съм решил да си ходя навсякъде така облечен. Хем ми е удобно, хем привличам вниманието на всички. И второ, това шоу е като секс между пенсионери. Става ти неудобно да го гледаш, ама поне оценяваш ентусиазма на хората, които го правят. Понеже съм добър човек и не искам да ви измъчвам с още смущаващи сравнения, смятам, че е крайно време да ви кажа време е за шоу! Започваме с традиционния ни обзор на събитията от последните дни. И веднага се насочваме към случващото се около един човек, когато дори не бяхме споменавали през този сезон, което направо ме изумява. Става въпрос за Бойко Борисов, дългогодишният премиер Слънце, който миналата година навъртя с джипа си повече километри от Тираджия в предпенсионна възраст, се оказа зад решетките. Е, ама нали знаете какво казват хората? Всяко чудо за 3 дни. Даже в случая с Борисов чудото продължи само 24 часа. Случаят беше много странен, а накрая и така не стана ясно, защо точно е бил задържан. Всичкото това накара много хора да си припомнят една от неговите кривати фрази. Ние ги хващаме, те ги пускат. А искате ли да ви шокирам? Бойко Борисов е плагиат. Той е откраднал тези думи не от кого да е, а от самия Силвестър Сталоун. Има толкова много ненормални хора. Не може ли да ги арестувате и да ги затворите завинаги? Кажи го на съдиите. Защо на тях? Ние ги хващаме, те ги пускат. Отвратена съм. Арестът на Борисов нажижи страстите, а в парламента почти се стигна до бой. Е, най-после да има и интересно заседание. Fight! Чакай, чакай! Колеги, върнете се на място! Колеги, с това, което се случва. Колеги, седнете си по местата. Господин Ченчев, моля ви, приберете групата. Какво е госпожо Атанасова? Това, което се случва. Ето това, в момента. Ето това, което правите. Господин Свиленски, чакайте малко. Ето това, което правите. Господин Свиленски, чакайте малко. Кой вика оставка? Господин Свиленски. Аз викам оставка. Не знам какво си мислите вие, ама според мен, нашите депутати за пореден път демонстрираха колко са некадърни. Така ли? Дори и нормален бой не можаха да си спретнат. За сравнение, ето как изглеждаше едно парламентарно заседание в Украйна преди няколко години. Fatality. Ето на това му викам аз парламентарен дебат. И като стана въпрос за Украйна, за съжаление, новините, които пристигат от тази държава, са все така неприятни. Войната там продължава с пълна сила. Броят на загиналите и бежанците расте непрекъснато, а все по-често се споменава за ракетни удари срещу жилищни блокове, училища, болници и всякакви други цивилни сгради. Санкциите срещу Русия стават все по-тежки, а недоволството сред жителите на страната се засилва. Ярко доказателство за това беше постъпката на журналистката Марина Овсяникова. По време на новинарска емисия на Първи канал, тя се появи зад водещата. Издигна антивоенен плакат и скандира против руската инвазия в Украйна. Тя беше арестувана, а след това и беше наложена глоба от 30 000 рубли. Е, това не е чак толкова лошо, глобата можеше да е в истински пари. Така е, с 30 000 рубли в момента човек може да си купи две дъвки и пакетче семки. И преди да приключим днешния обзор, бих искал да се върнем у нас и да се спрем на още една тема от милата ни родина. А тя е както смешна, така и много тъжна. Димитър Бербатов беше обявен за шеф на БФС на альтернативен конгрес, в който взеха участие около 10% от футболните ни клубове в България. Отговорът на Борислав Михайлов, официалният шеф на БФС и човек, чиято коса е също толкова истинска, колкото и гърдите на певица от Пайнер, не закъсня. Той заяви, че конгресът е незаконен, а последствията за Бербатов ще бъдат тежки. Вижте, аз съм българин.
което автоматично ме прави експерт по теми като политика, международни отношения, вирусология и, разбира се, футбол. От тази причина трябва да отбележа, че случващото се в родния футбол през последните години е абсурдно. Първенството ни е на плачевно ниво. За повечето запалянковци вече е по-привлекателно да пият белина, отколкото да гледат мач от тази група. За националите дори не ми се говори. Предполагам, че същите резултати би постигнал и отбор, съставен от еднокрахи пирати. Истината е, че са необходими спешни промени в БФС, а подобни промени очевидно няма как да очакваме от сегашното ръководство. И така, продължаваме напред с класацията ни Т5. По традиция в нея ще ви представя 5 абсурдни и забавни новини, открити в някои от най-тъмните кътчета на интернет, основно клюкарски сайтове. От вас се очаква единствено да цъкате с език и от време на време да се хващате за главата. Вижте! И петата позиция тази седмица е за едно научно откритие с политически привкус. Учени кръстиха далечен роднина на съвременните октоподи, живял преди повече от 80 милиона години, на американския президент Джо Байден. Според мен причината е ясна, като дете Байден много обичал да си играе с тези животинки. Пък и по това време единственото му друго забавление било да слуша дебютния албум на Лили Иванова. Стига толкова приказки за далечното минало, понеже е време да видим кой ни очаква на четвъртата позиция. Там се оказва моделът на Playboy Крис Галера. Тя сключила брак сама със себе си, а след това решила да се разведе. Причината била, че искала да купонясва като свободна жена. Аз лично се надявам Крис да си е запазила добрите отношения със себе си след раздялата. Лошото е, че каквото и да прави, тя няма как да спре да се вижда с бившата си половинка. Е, все пак можеш и да е позне. Ами ако имаш и дете от себе си? Честно казано, нямам никаква представа кой ще е да получи родителските права. Третото място тази седмица е за една новина, която според мен е депресирала Боби Михайлов. От тази публикация научаваме, че жена от Индия избягала от сватбата си, след като разбрала, че годиникът ти носи перука. Ей, пък аз мислих, че подобни неща стават само в индийските сериали. Това ме подсеща, че разполагам с ексклузивни кадри от момента, в който жената е разбрала, че годиникът е плешив. Продължаваме към второто място, където откриваме една смела украинка. Възрастната жена успяла да свали руски дрон, след като хвърлила по него буркан с домати. Предполагам, че Москва сега се надява тя да не се здобие с отверка, понеже ако това се случи, руските танкове няма да имат никакъв шанс. Но просто история е показател на колко непримерим е украинският народ. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Тя обаче ни напомня и още нещо важно. Една баба винаги ще намери как да използва зимнината си, останала от миналата година. А на върха на класацията ни е една новина от необятния свят на родния хайлайт. Оказва се, че част от билетите за предстоящ концерт на Галена Азис и Криско струват по 400. Wow. Повтарям, 400 лева. Wow. На пръв поглед тази цена изглежда леко висока. Все пак, с 400 лева човек може да си купи цял литър олио. Всъщност, тя не е чак толкова висока, понеже билетите са VIP и включват различни екстри, например алкохол, храна, както и тапи за уши. Все пак да не забравяме, че ще пее и Криско. Обаче не мога да не ви спомена една любопитна подробност. За 400 лева може да отидете на 400 концерта на Сузанита. А сега настана време за централната ни тема. Тази седмица централната ни тема е посветена на растящата инфлация. Любимата тема за разговор на всеки таксиметров шофьор. Е, стига да не е имало матч на националния отбор по футбол. Или да не е имало избори наскоро. Няма да губи излишно време и веднага започвам с един важен въпрос, който зададе не кой да е, а финансовият гуру, който обожава да обикаля полянки по потник. Кирил Брейка. Всеки ден ми обясняват как инфлацията ще изде парите. Кое ти заде, като ти нямаш пари? Основателен въпрос, господин Брейк. За да отговорим, нека първо изясним нещо. Какво всъщност представлява инфлацията и какви опасности крие? Обяснено най-просто, за инфлация говорим тогава, когато е налице общо поскъпване на всички стоки и услуги. Когато говорим за общо повишение на цените, по-голямо значение имат онези продукти и услуги, за които по принцип харчим повече, като електричество, парно или ако сте Мичо Пиштова, за хайвер, шампанско, джакузи и манекенки. Когато имаме инфлация, стойността на валутата пада. Казано по друг начин, за 1 лев може да си купите по-малко неща днес, отколкото вчера. За съжаление, много често инфлацията води до спекула, при която търговци изкуствено повишават цените на продуктите, които продават.
Дали такова нещо се случва в България? Ама вие сериозно ли? Ако си задавате този въпрос, то значи се чудите и дали небето е синьо или тревата зелена. А зъбите на... Магой Георгиев! Изкуствени! Понякога се чудя дали зъбите на този човек светят в тъмното. И дали може да ги използва като дълги фарове, когато кара колата си нощем. Както и да е. Говорих и за спекула, просто няма как да не ми припомня нещо, което изпя рекламното лице на всички марки, матраци и възглавници Володя Стоянов. Тази песен като нищо ще стане новият национален химн след някоя друга година. Но да се върнем на темата за спекулата. През последните седмици доста често се говореше за цената на олиото. Тя рязко се увеличи, което доведе до реакция от страна на правителството. Вицепремиерът и министър на икономиката Корнелия Нинова определи като чиста спекула цената от 5 лева за литър олио. Така де, дори и България да беше домакин на световно първенство по пехливански борби, едва ли подобно поскъпване щеше да оправдано. Въпреки това, около някои магазини, предлагащи олио на по-ниски цени, се извиха огромни опашки от хора, искащи да се запасят. На кадри, разпространени в социалните мрежи, се вижда как някои хора носят цели стекове олио. Защо? Предполагам, защото ще пържат тиранозавър. Или може би си пиват по чашка олио закуска, за да имат енергия през деня. Не се сещам за други обяснения. Това всъщност е както смешно, така и тъжно, тъй като ни напомнят две неща. Едното е колко лесно можем да бъдем манипулирани, а другото, че положението в България не е никак розово. Инфлацията, съчетана с факта, че ние сме най-бедната страна в Европейския съюз, изглежда като рецепта за катастрофа. А проблемите стават все по-сериозни. По данни на националната статистика през януари, инфлацията е била над 9%. С оглед на войната в Украина и големите сътресения, пред които е справена глобалната икономика, ситуацията едва ли ще се подобри в скоро време. Това не звучи особено оптимистично, ама пък можеше да е по-зле. Ами ако ни нападнат извънземни? Или още по-зле? Извънземни, които изглеждат и звучат като гоши от почивка. Движим бавно, с антузи широки, джобовите ми са дълбоки. Като се замисля, почти съм сигурен, че Гоша от почивка всъщност е извънземен под прикритие. Между другото, ако се чуете, песента, от която чухте откъс, се казва Кози барабонки. Не се шегувам, тотален хит е. И слушайте цялата. После ще ми благодарите. Преди да приключим с темата за инфлацията и икономическите проблеми, пред които сме изправени, ще си позволя да ви дам един съвет. Всички виждаме, че животът ни става все по-труден. Нека обаче не забравяме, че парите не са всичко. Вижте, не казвам, че те нямат значение, нито пък ви карам да зарежете всичко, което имате и да заживеете в някоя гора. Бих искал да ви цитирам думите на американският актьор Уил Роджерс, според когото твърде много хора харчат парите си за неща, които не искат, за да впечатлят хора, които не харесват. Един от най-големите проблеми на нашето съвремие е, че в опитите си да увеличим своите приходи и да станем по-богати, ние губим най-ценният ресурс, който разполагаме. Времето. Времето, което можем да прекараме с нашето семейство, с приятелите си. Четене на интересна книга, гледане на хубав филм или писане на коментари под снимките на Гери Никол в Инстаграм. Никого не съдя. Всеки си има приоритетите в живота и сам си преценя. Това, което се опитвам да ви кажа, че е много... често ние дори не осъзнаваме как сме се превърнали в едни съвремени роби на парите. В нашето съвремие сме свикнали да мислим, че всичко си има цена, че всичко може да бъде купено и продадено. Но това изобщо не е така. Затова не бива да забравяме, че все пак има и много по-важни неща от парите. Е, пак станах твърде сериозен. Извинявам ви се, няма да се повтори. Затова продължаваме с едно видео, което ще ни покаже колко е трудно да бъдеш спортист, особено ако координацията ти не е силна страна. Вижте! Denied.
така наближава леко тъжният момент, в който трябва да си кажем чао. Както вече ви споменах, това е последният епизод на домашното шоу на Ванката. А ако в очите ви напират сълзи, не се притеснявайте, просто спрете да режете лук. Кажете честно, няма ли да ви липсват тези ужасни шеги? Хубавото е, че това шоу е в интернет, така че винаги може да си пуснете някой епизод. А дали ще рискувате да го направите? Е, всеки сам си преценя дали да гледа. Тук е моментът да изкажа специални благодарности на Национален фонд култура, без чиято помощ втория сезон на домашното шоу на Ванката нямаше как да види бял свят. А дали ще има трети сезон? Няма невъзможни неща. А аз искрено се надявам, че това няма да е последната ни среща. Пък и често казано ми е любопитно колко сезона мога да заснема, преди съседът ми Пешо да осъзнае за какво всъщност използва мазето му. И така, вече не ми остана нищо друго, освен да ви благодаря от все сърце, че ме гледахте и да ви пожелая отново да сте здрави, щастливи, много, много влюбени. До нови срещи! Скъпа, слагайте гара! Идвам, носа олио! Чао! Ние ги хващаме, те не пускат. Не го казах хубаво. Ние ги хващаме, те не го казах. Всичко в този звяд. Иначе така добре тръгна. Ама, лигио. Все пак и последен епизод трябва малко... Ако може ви шериза съм сложил, официален съм. Това не е официалният домашен халат с риза. Защото не се знае кой гледа. Може някой продуцент, моя френд, да каже това е риза. Добре ли е? Добре. Ring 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 ring